Добро утро на всички. Тая камера срещу светлината не снима. Колегата се подготвя да слага акумулатор. Намираме се в гнездото на самураите. Да, защото около мен има само японски коли. После ще има готов монтаж, в който ще видите някакви неща. Аз съм единствения, който вкара немска кола в гнездото на самураите. А тук се готвиме за един много интересен проект. Нали не е на контакт? Сигурно е на контакт. Това не е добре. Един много интересен проект, който е 4G63 Stroker. Тия дни ще го чуем. Франкенщайн да кажа. Да, Франкенщайн. Тези дни ще го чуем атмосферен. В бъдеще ще бъде и турбо. Да. И отново пак сме ние от... Пасмени. Не, пак сме ние, не сме пак ние. Пак сме си ние. От ложата на самураите с една самурайска кола, която... Само ще покажем гарнетото, може би ще си каже достатъчно. Имам фенерче в себе си. Гарнето само по себе си. Не, нищо не снимаш. Има дупка в себе си. Все едно не знам какво е станало. Да. Всичко е точно. Да. По-лошото е, Че няма мощност. че както вече сме цитирали в едно клипче, конете ги има, графиката я няма, а тук графиката я има, конете ги няма. Лошото е, че затворихме лаптопа, ама ще го прикачиме като прикачена снимка след колко? 3 часа сме изкарали на диното. 3. От 3. 3 часа на диното, въртене на разпределителни валове и всевъзможни други тунинги. Разбрахме, че атмосферният тунинг е скъпо занимание, в което няма логика. В повечето случаи тунинговаш нещо атмосферно и литровата мощност на мотора не се променя. В нашия случай казва се същия. Какви са тези секретни сосове, господине? Ще ми е пода. Само да не го измиваме с цимента от него. Вода от Kaufland. И AdBlue за Volkswagen. Не бе, това е течно за читачки. Не, махнал съм вода, течно. Било е течно за читачки или е било AdBlue, нещо такова. Ама по-хубаво чисти. Да не се изпарява, че то сега това е... Ще умрат мухите. Ние не почнахме подобаващо. Добър ден, пасмени. Не. Пасме ние и пасме на диното. То това при нас е абсолютно нормално. Японското ни. Ние все пак сме в гнездото на самураите. Това е джебрек. Имам такива съмнения, че... Без да пълниш багажника с вода, моля ти се. Тя колата е за пребоядисване и без това. Дали сега, дали утре. Опа! Малкия космос. Да покажем една бърза динографика доколко стига бензина от бензиностанцията. И затова бъркаме секретен сос. Последния рън е 400 на колела. И бензин от бензиностанцията там свърши. Two hours later. Или да така любезен да ми кажеш какво да спра? Давай. Смело и безотговорно. One eternity later. Между 2 и 3 литра е това. Човек, това не се изпаря от крачова. Зависи колко си накиснал крачола. До коляно. Тъй, слагаме тая капачка. А по повод самурайския меч, дето настроиваме, този бледосин самурайски меч, произведен в Щатите, ще е самурайски. Тук показваме, то няма да се види много добре, но това са графиките с и без водно метанол съответно. И виждаме следното нещо. Водно метанола печели 25 нютона, но когато мотор е лимитиран от флоу на въздух през него, все пак да не забравяме, че всички бензинови мотори са една голяма бензинова помпа, това въздушна помпа. Каквото и да пръскаш в него, каквото и да правиш, е невъзможно да извадиш резултата, който искаш. Наточихме ли самурайския меч? Паля. Това е добре. Окей, приемливо е. Good enough. Да. Какво беше това? 310 полбост? 08.
Лобус. Лобус 08, аз проблем не виждам. Да бе, толкова. 357. Мидбус, 51. И... Хайбуст. Хайбуст 420. С 490 нютона на хъбовете. Само да знаете, с 1.8 турбо по-лесно се вадят резултати, отколкото с 2.4 литра. Май така излиза. Малко ни е рестриктивен мотора на този етап, въпреки доработките. Ама случват се и такива неща. Но клиентът ще е доволен. Той искаше 400 на колела с AdBluetooth. С секретния сос. С AdBluetooth, но крайна сметка получи 420 сейф. И понеже е петък, а времето вече е майсторско, така че сваляме от диното и приключваме за днес. А тук, дами и господа, в ложата на самураите, ще гледам много да не се виждат зад мен секретните проекти, нищо че са на хикс години вече. Живее властелина на инжекторите. Прави почти всичко. Без черни магии обаче, нищо че слепналите инжектори също проработват. Особено такива са забравени след сезон на драг рейсинг с 100% етанол, метанол, всякакви глупости, като забравят да ги прекарат с бензин. И това инжектора... Бензин. В метанола се слага калгон, да не хващаш котлен камък. Ми да, добре. Такива случаи сме имали. Най-фрапиращия случай беше 18 часа чистия. Защото комплектът инжектор беше 2100 лева. Човека каза, моля ти се. И 18 часа чистене. След 18 часа изпадна ли котления камък от тях? Не мога да ти кажа какво изпадна. Въпросът е, че след 18 часа най-накрая тези инжектори тръгнаха, даже си изкараха заводските стойности и бяха под 3% разлика, което за... те бяха Fuel Injection Clinic, което за Fuel Injection Clinic си е добро постижение. Разбира се, телефонът ще звънне в най-неподходящия момент.